След 4-часово заседание апелативният специализиран съд реши да пусне под домашен арест отстраненият кмет на район Младост Десислава Иванчева и нейната заместничка Биляна Петрова. Прокурорът обаче, който се яви на делото на втора инстанция, заяви, че има опасност двете жени да се укрият заради факта, че присъдата им е над 10 години, а мярката домашен арест е неефективна. Тази мярка не се изпълнява в такъв обем и ефективност, която би трябвало да бъде. По мое мнение, опасността се презумира приоритетно от размера на наказанието, когато е над 10 години. Това изведох аз като теза на прокуратурата. Съдът прецени, че независимо от това, опасност от укриване няма и това е решението, с което всички се съобразяваме. В съдебната зала Иванчева се яви с нов адвокат Николай Хаджигенов. По думите му, той искал още от началото да поеме делото срещу отстраненият кмет на район Младост. Значи аз имах желание да поема това дело. Аз се виждах с тях многократно от самото начало, но имах и на условие по защитата. Осъществи се сега. И аз стъпих сега. Това е? Това работа на защита, съжалявам, няма да го коментирам. Решението на апелативния съд не подлежи на обжалване и двете жени трябва да останат по домовете си, докато обжалват присъдите си от 20 и 15 години затвор.